Здравейте, приятели! Аз съм Алекс и добре дошли в новото ми видео. Днес ще играем Майнкрафт, като в момента ще създам светът, в който ще играем на тази поредица, а именно оцеляване, като това е нова поредица. Всяка седмица ще има епизод на нея и се надявам да ви хареса. А ако ви харесва съдържанието, което правя, може да се абонирате за канала, да харесате това видео и да напишете коментар на коя друга игра да снимам. А сега влизаме в светът и да видим какво ще се случва. На телефон съм. Леле, колко ме лагва. Не съм влизал в тази игра от силно 1.19. Щупих си краката. Добре. Нека да съберем малко между другото от новото дърво. Все тая просто ще събера малко дърво. И за да се направя крафтинг тейбъл и пръчки. Опа. Лагва ми. Ако ви лагва по време на клипът, това не е от вашия телефон. Това е от моя, защото не съм влизал 10 милиона години в тази игра. Добре. Защо дървото е криво? Добре. Ще взема ето това и ще се направя и други предмети. Леле, как ме лагва. Ужас. Толкова много до сега не ми е лагвало никога. Добре. Така. Нека да се направим планкове, пръчки, един крафтинг. Леле. Добре. Трябва да се направя легло. Така, правя си брадва. Защо? Все тая. Ще събера камък. Виждам, че има пещера, но за пещера не съм готов със сигурност. Имам твърде малко неща. Добре. Ще взема може би 12... Айде 15 каблстоун. Само за брадва, а после ще събера и за нещо друго. Мога и за кирка. Найс. Но първо ще си изхабя дървените предмети. Като виждам Парасил, Страхил. Ето тук. Да е бъгнал. Наспамихме го. Така. И аз съм на най-скапаното място в Майнкрафт. Пич, набих си 10 милиона хелт. Добре. Дано да се регенерирам. Ама надали. Така. Омага ми изкликвам. Така. Търся овце, за да се направя легло. След това да спя. Sugarcane за сега май няма да ми трябва. Омага. Плуването в тази игра е ужасно. Да. Просто ужасно. Не мога да ви кажа, не мога да ви опиша колко тъпо се чувствам в момента. Че използвам каблстоун в стълба. Добре, овца. Да се сменя слота.
Не обичам Майнкрафт. Мисля, че на всички ни е известно, че не обичаме Майнкрафт, но играем, защото всички играят. Добре. Имам само една вълна. Това е много лошо. Много лошо. Спамя това прасе. Мога да взема въглища, но първо да нафармя храна, за да имам достатъчно. Виждам крави. Той вие ги виждате. Добре. Убивам и тях. И аз съм кликнал. Така. Вземам една кокошка и така за experience. И се отправям към водата. И може би ще ям малко. Така. Наядох се, но ще се удавя. Нагоре! Добре, не се удавя. Така де, аз бях предвидил всичко. План. Добре. Така, за всички, които ми хейтят канала. Имаше един пич, който ми хейтеше канала, че съм много зле. Погледнах му канала и видях, че е бот. Така че хейтерите първо да гледат техните канали и тогава да гледат своите. Моля, никога не хейтете канал, който се опитва да стане ютубър, като мен. Но спирам на тая тема, отивам да търся овця, ама като гледам няма. Има мина. Голяма пещера. Да сляза ли долу? Това идея ли ще е? Виждам крипър, зомбита. Няма да е добра идея. Ще се събира малко каблстоун. И понеже нямам легло, не намирам овце, ще си извадя това. И ще си направя една лодка. Само и само за да мога да плувам, за да не ме убият зомбитата. Защото съм меко казано слаб. Хайде бе, мискликвам, защото не съм играл 10 милиарда години. Добре, тръгвам. Така. Накъде ще ме отведе? По това пустиня ли е? Или е само пясък? Ще проверя. Не. Това е било някога пустиня. Или наблизо има. Така. Продължавам напред. Ще завие и... Остров. Има ли там нещо? И дали е остров? Ще сляза на него. Така. И туша. Така. Добре. Пишете, ако искате модове в Майнкрафт. Овца. Две. Добре. Имам късмет. И то голям. Защото имам легло. Нали? Да, аз имам легло. Така.
ми дъски. Готово. Направихме си легла, като гледам се стъмва. Слагам го. Ще си подредя малко нещата. Да си направя спаун пойнт. 10 000 спаун пойнта. Да си сложа печката. Нямам с какво да си опека храната. Ай, то се стъмва. Така че хора, надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, ударете един лайк. И другата седмица ще има втора част на тази поредица. А от мен, чао и до следващият път.